the winner of the Brit album for the MasterCard Album of the Year goes to Ray. В Лондон бяха раздадени музикалните награди Брит. Големият победител на церемонията стана певицата и текстописец Рей, поставяйки рекорд за най-много взети статуетки за една вечер. Тя спечели 6 отличия, сред които за изпълнител, албум и песен на годината, както и за най-добър нов артист. След като излезе на сцената, придружавана от своята баба, с сълзи в очите, Рей изнесе първата си реч за вечерта. Вие просто не разбирате какво означава това за мен. Всичко, което някога съм искала да бъда, е артист. И ето, че сега съм изпълнител с албум на годината. Благодаря ви, Бриц. Това означава много, наистина много за мен. Рей триумфира и в категорията за R&B изпълнител. When I was about 16-15 years old. Когато бях на около 15-16 години, исках да бъда R&B певица. Тогава ми казаха нещо, което смятам за лъжа, че R&B стила не се продава в Обединеното кралство. Така че трябваше да се науча как да правя различни видове музика. И ето ме тук сега, с награда в този стил. Благодаря ви! The winner is... Miley Cyrus Flowers! Miley Cyrus получи приза за най-добра международна песен за Flowers. Тя благодари чрез видеосъобщение. Здравейте на всички от Брит. Искам да ви благодаря, че гласувахте за Flowers да бъде международна песен на годината. И специално благодаря, че ми дадахте повод да нося тази рокля. And the winner is... SZA. Американската певица SZA спечели в категорията за най-добър чуждестранен изпълнител на годината и също като Майли се включи виртуално. Много ви благодаря за тази награда. Съжалявам, че не мога да бъда с вас. Толкова съм благодарна за тази чест. Виждам и чувам, че сте в О2 Арена, която ми е любима. Винаги ще давам най-доброто от себе си и трябва да се върна много скоро. Благодаря ви! And the Brit Awards for International Group of the Year goes to... Инди-рок бандът Boy Genius спечели приза за международна група на годината, но тъй като и те не присъстваха, заснеха специално видео. Здравейте, награди Брит! Искаме да благодарим на нашия лейбъл, че направи това възможно. The winner is... Jungle! Jungle спечели отличието за група на годината. Ти, човече, ти си най-добрият ми приятел. Правим това, откакто бяхме на 9 години. Каква лудост. Съжалявам. Ще се разплача. Благодаря ти. Вие сте абсолютно невероятни. Обичам ви с цялото си сърце. Дуа Липа, която имаше 3 номинации, спечели наградата за поп-изпълнител. You guys give me this, like... Вие хора ми давате това прекрасно чувство на увереност, че мога да направя всичко и че мога да експериментирам. Вие сте до мен и ме подкрепихте с цялата си любов и оптимизъм. Това е, което ме вдъхновява, така че много ви благодаря. Thank you so much. And the winner is... Calvin Harris! Диджеят и музикален продуцент Calvin Harris спечели в категорията Best Dance Act. Искам да благодаря на Ели Гудинг, където и да е тя. Ели, нямаше да съм на сцената тази година, ако не беше ти. Това, с което допринесе за Miracle, беше абсолютно невероятно. Не бих могъл да го направя с никой друг в тази стая. Така че, благодаря ти. And the winner is... Bring me the horizon! Оли Сайкс прие наградата на групата Bring Me the Horizon за най-добри алтернативни рок-изпълнители. Наистина не знам какво да кажа, тъй като изобщо не мислехме, че ще спечелим наградата. На здраве за британците, че направиха системата за гласуване толкова сложна и така само нашите фенове успяха да гласуват. Така предполагам. Благодаря на всичките ни почитатели. Jason Statham!
За продуценти на годината бяха обявени Chase and Status. Горди сме да представляваме британската музика. Горди сме да защитаваме винаги нови таланти. Но най-вече, тази вечер сме горди да представяме Drum and Bass музиката. Това е за вас. Your Brits Global Icon of 2024, Kylie! На сцената излезе и Кайли Миноук, която беше обявена за глобална икона. Мина цяла вечност, 36 години и безброй преживявания заедно. И това, което наистина ме вълнува, е любовта към музиката и връзката с хората. Наградите Брит са създадени от Британската асоциация на звукозаписната индустрия през 1977 година. Тази награда се смята за британския еквивалент на американската Грами.